опитаме пак. За последния танц на вечерта бих искал да помоля президента на класа Дрю Хеслер да излезе на дансинга и да се избере партньорка. 11 години по-рано, някъде около Чикаго. Участват Карли Поуп, Брайан Грин, Джина Тоньони, Шери Милър, Дейвид Клипър, Адам Рийд, Матю Едисън и Сара Рю. Музика Ерик Аламан. Оператор Дерик Андершулц. Скъпняр! Can't touch this. Can't touch this. Сценарист Чад Ходж по идея на Чад Ходж и Нейдън Нипър. Домашното по математика беше невъзможно. От кога има букви в математиката? 2 + х. Аз не го направих. Забравих си тетрадката в училище. Можеш да я припишеш. Снощи пак сънувах Дрю. Щастливка, защо все ти обираш сънищата с него? Защото ако ти го сънуваш, би означавало, че ми изневерява на сън. Което е неприемливо. Ще ми изневерява на сън с теб, което пък е... Ще повърна. И този път беше ли гол? Всъщност път беше за танца. С пожарната аларма? Това е старо. Режисьор Дъглас Бар. Нашите още искат да ме пратят в гимназия Света Елизабет. Това е ужасно. Да, ако си мислиш, че сега не можем да излизаме с момчета... Може да не е толкова лошо. Внимавай! Е, знаеш кой няма да е там? За изгубени вещи, заповядайте. Добре. Миси и Дрю. Обичам Дрю. Ей, я вижте, Миси Рочестър обича Дрю. Миси и Дрю? Дрю, какво става? Здрасти. За Миси. Няма вече да ползвам туалетните тук. Какво е това? А, Боже! Мили Боже! Боже! Чакай! Прочети го на глас! Не мога ти го прочети! Скъпа Миси, най-после ти пиша това писмо след хиляди нощи, в които мислих за теб. Смятам, че си много сладка и ще е много забавно да отидем заедно в мола Нортбрук Корт. Ти си наистина невероятна. Ако и ти изпитваш същото, намери ме на обяд в стола, защото искам да те поканя както трябва лично. От Дрю. Това сигурно пак е сън. Не. Сън е. Не, не. Добре. Има само още 1 час до обяд. Трябва да го направиш. В туалетната веднага. Носиш ли си сините сенки? Да. Yes.
Седна ли вече? Току-що седна. Друг Хеслър ще ти стане гадже. Добре. Хубав грим. Получих бележката ти. Беше много мило. Боже, това е велико. Аз смятах и без това да ходя в Нортбрук Корт през уикенда да гледам бащата на булката. Искаш ли да отидем заедно? Не, благодаря. Добре. Помислих си, понеже в бележката ти пишеше... Миси, смятах, че ще разбереш, че е шега. Не сме от една компания, ако ме разбираш. Помните ли как се напика в гащите в трети клас и всички викахме пиклата Миси? Пиклата Миси, гадно! Съжалявам, но аз дори не те познавам. Господи, не е за вярване, че още стои тук. Тъжно! Миси, той очевидно не те заслужава. Не се опитвай да ме утешаваш. Това беше по-лошо от трагедията в списание Seventeen. До година ще отида в католическо училище. Тогава и аз ще отида. В днешни дни. Нещо хубаво, имам важна среща. Взех ти някои неща от работата. Габи, невероятно е. И скъпо. Кога трябва да го върнеш? До 14 дни, за да ми върнат парите. Благодаря. И колко костюми имаш? 14. Благодаря. Здравей, вдигни. Не мога да говоря с теб в 7 сутринта, мамо. Вдигни, Мел. Добре, не дай. Отивам на педикюр, но току-що прочетох във вестника, че Аби Родър ще се омъжва през юни. Мисля, че беше твой набор. Вярваш ли, че всички момичета на твоята възраст се омъжват? Аз го вярвам. Добре. И се чуди, защо не вдигаш. Ето, мисля, че тези са подходящи. Не мога да обуя това. Здрасти, Франк! Добро утро, Мел! Здрасти, Тим! Как си, Мел? Здравей, Дизел! Извинявай. Ето, готово. Приятен ден. Чао! Чао! Мел! Да? Зак! Зак, здравей! Как си? Добре. Оставих ти няколко съобщения. Да, знам. Искам да кажа... Излязохме три пъти. Да. Мислех, че ни е забавно. Да, забавно ни беше. Но... Аз просто в момента съм много заета. Ще ми се да имах време. Добре.
Е, ако се освободиш. Извинете. Извинете. Кошмарен тип? То ли? Не, ни най-малко. Просто... не знам. Проблеми с доверието. Ами... да речем, че не съм била на четвърта среща. Никога. За пръв път на топчета, без пета, леко се навеждайте напред и всичко ще е наред. Блу и Блус, кога да ви свържа? Благодаря. Защо никой не ми е казвал за този номер до сега? Защото някои жени са злобни и си пазят безценните тайни. Аз съм Ериан и не съм такава. Приятно ми, аз съм Мел. Мел? Не искам да те задържам, но днес започвам работа тук и закъснях с 20 минути. Трябваше да заведа децата на училище, малката си забрави обяда, после метрото. Чакай, ти си Мериан, започваш днес с нови клиенти? Да. Това е моят отдел. Чудесно! О, съжалявам. Бях любопитна в асансьора. А ти, вероятно, си ми шеф. Моля те, не се тревожи. Трябваше да се срещна с Джеф Блу тук в 8, сега е 8:21. Аз никога не закъснявам. Повярвай ми, няма проблем. Джеф е синът на собственика. Прекарва живота си в кабинета с някоя видеоигра. Вероятно не е излизал изобщо от тук. Хайде, ще седиш близо до мен. Мери Ан Макнели. Да, аз съм. Да, мисля, че трябваше да се видим преди 20 минути. Тя беше тук, Джеф. Дойдох и я видях да стои сама, затова набързо я разведох из офиса. Но, докато сте правили това... Като се замисля, май видях момчето от кафенето да играе на твоята Трон 2. Шегуваш ли се? Не. Благодаря. Така. Forte Enterprises е компания, която преобразува 10 склада в Уест Сайд в стилни апартаменти. Така че... да, ще го пусна под друг ъгъл. Това означава, че... Джеф? Мисля, че искаш да кажеш, че са младите, предприемчиви хора. Да. Това означава, че купуват за първи път. Тоест, трябва да ги убедим, че е готино да живеят в покрайнините. Точно така. Добре, следващото е... Вид. Вид е... о, вид е... Боже. Вид е европейски продукт за обезкосмяване, който дебютира в Щатите. Страшен дебют. Това е цяла линия продукти за обезкосмяване. Искат да наблегнем на уникалната им кола-маска с топла вода. Може да използваме мостри и представяне. Демонстрации. Може и това да направим. Просто го направете някак. Добре, няма значение. Следващото е съвсем ново от тази сутрин. 134. Ресторант, който отваря на Уел Стрит след 4 седмици. Собственик и управител е Дрю Хеслер. Хеслер? Да, Хеслер. Хеслер. Красавец. Не, бяхме в едно училище. Той беше моето проклятие. Да, прилича на колежанче с дебела сметка и предполагам, че ще се провали до седмица. Но нашата работа е да му осигурим успех, нали? Всеки да си избере проект до утре сутрин. Това е. Популярните деца не трябва ли да се превърнат в неудачници, а аз да стана известна и преуспяла? Не, така казват родителите на загубеняците, за да ги утешат. Ще се върна след час. Добър ден. С какво мога да ви помогна? Аз съм. Ще ви свържа с домакински уреди, госпожо. Да обядваме заедно. Имам супер новина. Чудесно. Веднага ви свързвам. Здравей, Габи. Исках да ти кажа, че изглеждаш много хубаво днес. Благодаря, Мартин. Трябва да работя. Да, да, добре, аз. Да.
Виждам, че ме гледаш. Много хитро. Четох някъде, че чак на третото натискане асансьорът разбира, че искате да отидете някъде. Това беше третото. За нас е. Да. Наистина ли е? Адски секси. Направо ме досрамя. И все още си надут. Най-безсрамно ме оглеждаше. Дали те е познал? Не. Нямаше представа коя съм. Стояхме на ей такова разстояние. Пътувахме в асансьора и постоянно ни притискаха все по-близо. Мислех, че няма да издържа. Почувствах се пак като смутонячка на 14. Ти още си такава, но затворена в 25 годишно тяло. Бях толкова смешна. Взех да си тънани към асансьорната музика. Гениално. Ужасно. Продължавай. Той флиртуваше ли? Мисля, че щеше, ако нямаше други хора в асансьора. Какво? Да ти разкъса дрехите и да те принуди да правиш неща, които не искаш, но за които тайно си фантазираш? Не, да ме покани на среща. Чакай. Какво? Накарай го да те покани. Шекуваш ли се? Няма да изляза с Дрю Хеслър. Отидохме в католическо училище заради него. Не бяхме ходили с момчета до колежа заради него. Бяхме скапани тинейджерки. Заради него. Затова няма да изляза с него. Не, ще отмъстиш. Ще накараш този нещастник да се влюби в теб, а после ще го зарежеш. Точно както той те унижи. Габи, какви ги... Трябва да го направиш за себе си. Трябва да го направиш за себе си и за всички момичета като теб. Поеми рекламата му. Нека има нужда от теб. Габи! Господи! Той беше причината за нашето нещастие. Да, и ако направиш това, ще бъде абсолютното отмъщение. Ти си гениална. Знам. Да го направим. Добре. Да. Не трябва да висят много ниско. Ето така. Не така, а така. Няколко сантиметра. Кеф? Извинявай, ще се оправиш ли? Докарват столовете отзад, а аз трябва да се видя с момичето за рекламата. Няма проблем, оправя се. Защото иначе, като сложиш чинията, видя ли? Да започваме. Успех! Дрю, дойдох да ти донеса останалите неща. Намерих тези дрехи и реших. Благодаря. Наистина съм зает, така че
Добре, Дрю. Ако се видим, аз ще съм мила с теб, макар вече да не си един от нас, понеже те изхвърлиха като буклук в петък. Али? Не помагаш. Просто казвам. Късмет. Благодаря. Здравей. Здрасти. Не си ли момичето от асансьора? Да, често ми го казват. Значи ти си Мелиса от Blue and Blue, експертът по хранене. Ще ме представиш като милион долара, макар да съм похарчил само половината. Май това беше описанието на работата ми. Радвам се, че са изпратили теб. Аз съм Дрю. Приятно ми е, Дрю. Наистина изглежда страхотно. Дано, иначе съм загинал. Ти също. Какво? Шегувам се. Това е шега. Да. Добре, така. Планът? Искам откриването да е грандиозно. Добре ли си? Да. Мислих си, че може да започнем с една статия и снимка в рубриката за хранене в Трибюн в сряда. Да, би било чудесно. Искам да наблегна на смесицата от френско-виетнамско-японска кухня. Това е ново за Чикаго. Да, може да ти направим една хубава снимка за корицата с яйчени рулца с охлюви. Яйчени рулца с охлюви? Да. Нищо ли не разбираш от храна? Ами... Не. Не. Малко излагах шефа. Ако искаш някой друг, ще те разбере. Не, не, не. Оценявам искреността ти. Не се тревожи. Ще те въведем в нещата. Кевин, партньорът ми е главният готвач и ще ти покаже някои неща. Значи отваряте ресторанта заедно? Да, приятели сме от училище. Инвестициите са мои, аз управлявам бизнеса, а той е магьосникът в кухнята. Всъщност, той води курс по готварство във вторник. Тази вечер. Караме да ходя, за да го оценя. Лампите не работят. Как да определя разликата в печеното, ако не работи на кехлибарена светлина? Кевин, това е Мелиса от рекламната фирма. Това е Кевин, който направи такова ужасно първо впечатление. Съжалявам. Просто в главата ми се блъскат всякакви нервни състояния. Той работи по въпроса. Аптекарят ми също. Радвам се да се запознаем. Аз също. Дрю? Ще оправим лампите. Благодаря. Успокой се, дишай. Докъде бяхме стигнали? Беше толкова неловко. Дори не беше нервно харесване. По-скоро, сякаш казвах ти си тапанар, но пак си по-готин от мен. А той хареса ли те? Нямам представа. Говорихме само по работа. Е, отначало малко флиртуваше, но после май загуби интерес. А самата бих изгубила интерес към себе си. Знаеш ли какво? Трябва да си секси, предизвикателна, да си като от еротичен филм. Не знам как се прави това. Просто е. Показваш малко крак, намигаш. Трябва да го поканиш на среща, да? Мъжете умират някой с гърди да ги покани на среща. Направи го тази вечер. Не мога. Тази вечер има курс по готварство. Добре, кажи, че искаш да отидеш с него. А после ще си изиграеш играта. Какво значи това? Не знам. Май значи, че трябва да ти купим сутиен с подплънки. Здравейте, търсим две момчета, Гари и Том. Ще проверя един момент. Благодаря. По дяволите, ма не са тук. Довиждане. Не, трябва да го направиш заради мен. Запознанствата по интернет са опасни. Ами ако са убийци, трябва да ме спасяваш. А и може да срещнеш някого, когато много харесваш. Виж. Първият е адвокат, вторият – счетоводител. Нека позная, избираш адвокат. Върша цялата подготвителна работа, така че... Следваме навсякъде и целия магазин. Изпращаме до вратата. Здравей, Мартин. Здравей, Габи. Само исках да те поздравя. Здравей, Мартин. Здрасти.
Не мислиш ли, че е малко бавен в главата? Момчетата ви чакат на бара. Чудесно. Здравейте, момчета. Дрю Хеслър и Кевин Ли. 134, да. Четвъртък в 10. Добре, благодаря. Приятна вечер. Какво правиш още тук? Просто се опитвам да вляза в час. История на компанията, търговия. Затова ти плащат през деня, прибирай се. Мел, не ме бива много с компютрите. Трябва да се уча, докато няма други наоколо. Разбирам. Не съм работила от юрския период. Ще се оправиш. Спокойно. Какво те накара да се върнеш? Разведох се, трябваха ми пари. Приятел на един от бившите ми съпрузи ми намери работата, но... Един от? Колко бивши имаш? Достатъчно. 16 годишното. Здравей, миличко, как върви домашното? Добре, буритос. Добре, ще се прибера и ще го оправя. Обичам те, чао. Мериан, би ли спряла с личните разговори, моля? Благодаря. Разбира се. Не се тревожи за това. В извън работно време. Имах бавачка за това. Той бавачката ли взе? Мисля, че си падаше по нея. Сериозно, хайде, тръгвай си. Добре. Благодаря, до утре. Чао. Ало? Здравей, Дрю. Мелиса от Blue End. Здравей, знам коя си. Нямам търпение да работим с теб по този проект. Аз също. Мислех си, че би ми се искало да дойда на готварския курс с теб. Сериозно ли? Искаш да дойдеш? Да, просто да видя как става, за да съм наясно. Да си наясно? Това е много странно, защото всъщност аз дойдох тук да те попитам дали не искаш да дойдеш на готварския курс. Здравей! Здравей! Започва след 30 минути. Да, добре, само да... Няма проблем, ще те чакам при асансьора. Добре. Получи се. Не забравяй да си изиграеш играта. Запазете тишина. Ако говорите силно, въздухът ще се промени, бухтите ще загубят равновесието си и никой няма да е щастлив. Нагоре всяка бухтичка трябва да се поставя под ъгъл. Ето така. Виждате ли? Схвана ли се? Дали се схвана? Не. Доста добре се справиш. Не се бойте обилно да полеете кулата с горещия карамел. Ето така. Трябва да се работи бързо, докато е горещ, разбира се. После ще се втвърди и няма да можете да забудете сладкиша. Вода, вода, вода! Свършвайте с пълнежа на бухтите, после добавете последния ред, като завършите конструкцията, която трябва да прилича на нещо като шишарка или шапка. И не забравяйте, че трябва да издържи максимум 24 часа. Много
съжалявам. Имаше крем на дупето. Трябва ли да ви изпратя при директора? Това е моментално връщане назад. Не знам какъв ти е проблемът. Това не ти се случва с други момчета. Той е виновен. Беше моят кошмар тогава и продължава да е. Не мога да се отърся. Трябва целта е да докажеш, че вече не си онази смотанячка, така че го награби и го целуни. Когато дойде моментът, помисли си колко ще си доволна, когато го зарежеш. Може ли да ви прекъсна за малко? Значи, искаш да го накараш да се влюби в теб, за да го зарежеш и да му го върнеш за нещо, което се е случило преди 10 години? Да. Добре. След като съм излизала с много мъже, а за трима от тях се и омъжих, мисля, че подхождате погрешно. Моля те, помагай. Добре. Виждаш ли онова момичета? Да. Мисли си, че знае какво прави, но не знае. Държи се като мръсница. И той го знае. Може да си мисли да пресписне или да й разкъса дрехите, но не си мисли, мога да се влюбя в нея. Ела тук. Пример номер 2. Би трябвало да са подходящи за теб. Тя е кошмарна. Мъжът си мисли, иска ми се да излепя устата и да изхвърля през прозореца. Имаш страхотна кожа. Как се казваш? Сега виж това момиче. Той е хипнотизиран. Иска да я покани на среща, приятелите му го насърчават. Защото тя е самоуверена. Каквато е обикновено имел. Точно това казвам. Не се страхувай да бъдеш себе си. Мисля, че единственият начин да се получи е ако наистина повярваш, че го харесваш. Да, бе. Да. И малко приятелска помощ няма да навреди. В колежа ти ме заряза и то само след първата среща. Знам и много съжалявам. Но колко домашни съм ти писала, Ник? А с колко други момичета съм те уреждала аз? Моля те, Ник. Моля те, хайде. Така, ще опитаме 3 вида по 5 чаши. Вие ми кажете от кое искате. Имате листа с вината. Много благодаря за всичко. За мел всичко. Първата глътка. Това е много елегантно накрая. Дъбов привкус, точно колкото трябва. Много добро, Каберне. Имаш чудесен вкус за вина, приятелю. И за жени. Мел някога ми беше гадже. Така ли? Но явно аз губя, ти печелиш. Благодаря ти. За човек, който не разбира от храна, определено разбираш много от вина. Учих се от Ник. Да, Ник изглежда много симпатично момче. Да, следващата спирка е Уотърс. Искам лично да дадеш покана на главния готвач. Добре. Ако го накараш да дойде на откриването, ще имаш подкрепата на цялата ресторантьорска общност. Добре. Не, не, нека повървим. На няколко пресечки. Ей, здравей! Ти си прекрасен. Май наистина ви харесва. Това беше добре, но дали ще може да я оближа? Да. Хайде, дай целувка. Давай, момче. Ела тук, ела. Добро, момче. Браво, добре се получи. Идеално. Добро, момче, Дизел. Да преговорим. Къде и кога? Точно в 8 на ъгъла на Норт и Леот. Репетирай си репликите. Добре. Само с приятелката ми съм го виждал да се държи така. Не мога да повярвам какъв късметлия съм. Шефът ти има ли представа колко си страхотна? Престани! За моите почетни гости! Радвам се да те видя, Ричард. Това е Дрю Хеслър, мой клиент, който отваря 134. Успех с ресторанта! Благодаря. Надявам се да дойдете на откриването. Разбира се! И трябва да ви кажа, че сте с най-красивата жена в заведението. Много мило. Кажи нещо такова. Толкова си красива, че разсейваш всичките ми клиенти. Не е трудно да се каже за Мел.
Не бъди противен, Чичурик. Всъщност, разсейваш всички клиенти. Доста е разсейваща, нали? Прекарах си чудесно. Благодаря ти за всичко. Няма за какво. Беше много хубаво. Ще ти се обади утре. Добре. Чао. Лека нощ. Лека нощ. Той ти е в ръчичките? Да, почти. Това е победа за унижаваните жени по целия свят. Адски готино. Този цвят е отвратителен. Права си, ще ти донеса лъкочистито. Благодаря. Мел, скъпа, вдигни. О, мамчето. Момичета, искам да ви поканя на вечеря вкъщи в петък. Ако нямате друга работа, имате ли? Може би ще излизаш пак с онзи адвокат. Надявам се. Татко също. Много сте сладки. Тина, нали са сладки? Мисля, че тези момчета трябва да направят като голия готвач и да свалят гащите. Какво ще кажете? Момчета, момчета! Шегувам се! Не се шегувам. Така, кажи ми какво забъркваш тук. Изглежда прекрасно. Това е китайска паста примавера с малко телешко филе. Обичам филе! Така? Добре ли стана? Не е лесно. Първата група на подиума. Тръгвайте, момичета. Изглежда секси. И аз трябваше да преспя с него, преди да го зарежеш. Това е много неподходящо, Кристиан. Дали не сбърках? Ресторантът му ще бъде зверски, момиче. Мисля, че ми липсва. Някой май размисли. За 40-ти път. Или повече. О, момичето можело да смята. Просто казвам. Имаме Трибюн, Wine Spectator изтъкват партньорството ти с Ник и повечето от списание 40 по 40 ще дойдат на откриването. Мел! Боже! Ти си на корицата на кой в Чикаго? Сериозно ли? Ти успя? Просто го направи, хайде! Мел, ние доста поработихме през последните няколко дни. Кажи, че тя е целият ти свят. Престани. Добре ли си? Махай се. Виж, наистина ми беше много приятно да работя с теб, но мисля, че имаме нужда от малко почивка. Малко време за отмора. Може би. И така и не успях да те поканя на официална среща. Но ще те поканя само ако приемеш. Ще приема. Чудесно. Ще ме поканиш ли? Били излязла на среща с мен, Мелиса? Да. Супер. Ами добре. Утре вечер? Утре вечер. Добре. Чао. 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 Бих дал 9,6. Малко блудкава свалка, но... Току-що ме покани на истинска среща. Представяш ли си, наистина се получи? Разбира се, Мел. Защо някой мъж да не те покани? Защото обикновено нези, които харесваш, не те канят. Значи всъщност го харесваш? Не. Да. Не. Да. До някъде. Не, не. Да, но не по онзи начин. Миличка? Не съм вчерашна. Мел, може ли да дойдеш в кабинета ми? Здравей, че я видя ли? Да, не. Всъщност, не. Кой е този? Моят клиент. Нашият клиент Дрю Хеслър с ресторанта. О, да, да. Добре, чудесно. Поздравления. Много хубаво. Благодаря. Може ли да те видя за малко? Да, да. Добре. Съжалявам. Исках само да поговоря с теб за Мериан. Джеф. Говори с децата си по цял ден.
Онзи ден я видях при копирната машина да чете инструкцията като учебник. Просто не... Какво? Не ме разбирай погрешно, но ти знаеш ли как да подредиш и да закопчаш двустранен документ? Не ми е работата. Това е нейната работа и се опитва да се научи да я върши. Реших, че ако уволня някого, ще покажа на татко, че върша нещо. Разбирам. Мел, мразя тази работа. Джеф, щом толкова мразиш работата си, защо не напуснеш? Върни се в училище или пътувай по света. Няма да стане. Просто не може да се случи, Мел. И ще се държиш като друг само заради баща си? Поговори с него, кажи му какво чувстваш. Истината винаги е по-добре. Не знам, просто не те разбирам. Създаде абсолютно страхотна, здравословна, бързо развиваща се връзка с човек, когато не харесваш, а си мислиш, че не можеш с някой подходящ. Да, странно е. Сигурно ти е много трудно да се преструваш, че го харесваш. Не е толкова трудно. А сега си на официална среща. Знам. Толкова се гордея с теб. Гордея се с нас. Да. Трябва да ти намерим идеалния туалет, за да го накараш да се влюби в теб. Момчетата не се влюбват заради туалета. Глупавите го правят. Това е идеално. Само дето е $5000. Да, но с моята отстъпка е само 4. Да. С колко мъже ще се срещнеш на бързата среща? По един на 2 минути, 30 за 1 час. Мръсница! Знам, харесва ми. Добре. Това е той. Така, до тук успяхме. Нападаме следващия етап. Отиваме на първата си официална среща. Готова ли си? Да. Да. Червило? Да. Бомбонки? Да. Презервативи? Какво? Само проверявам. Върви, ще бъдеш страхотна. Добре. Бъди послушна. А ти се забавлявай. Ти също. Много си красива. Благодаря. Ти също? Боже, толкова ми е неудобно. Изглеждаш много привлекателен. Какво правим тук? Изненада. Но още не е отворен. Тази вечер ще е. Дрю. Хубаво е, нали? Да. Да. Ресторантът е доста празен, май не се справяме. Дай да взема това. Здрасти, Кев. Здравей. Добре дошли. Благодаря. Това е първата официална вечеря на Кевин. И какво ще ядем тази вечер? Печени калмари и ролца с мента за ордьовър. Тост за новото приятелство. На здраве! На здраве! Кев? Само да видя дали ви харесва, дали е добро или възхитително, удоволствие за непцето. Добре, добър апетит. Спокойно, Кевин. Бях по пижама и момчето с пицата звъни на щуреца ми. Извинявай, какво? Звъни на щуреца ми. Искаш да кажеш звънеца? Ти преценяваш ли ме? Мислех, че искам да стана учителка, но в гимназията беше ужасно и не пожелах да се върна. Мразила си гимназията? Аз бях в католическо училище. Къде? В Лейк Форест. Наистина? Аз съм от Хайланд Парк. Знам. Така ли? Да, цял живот съм била в частни училища и изобщо не знам. Всъщност, ние едва ли... ти къде учи след това? След гимназията? Знаеш ли, кое ме вдъхновява? Всъщност са свързани Марта Стюарт и Марая Кери. Внуците ми са Адам и Ейми. Да, аз и останалите от класа ми. Ужасно.
Всички започнахме работа в консултантски фирми, работихме безкрайни часове. Правихме пари, но за какво? Разбирам. Ето защо правя това. Исках да правя нещо, което да е важно за мен. Заклевам се, наистина не ми пука, ако трябва да се боря за него. Това е добре. Аз мислех, че имаш някакви пари от... Не. Не? Казали са ти, че съм някой богатарче? Не. Това са мои спестявания. Да. Това е всичко. Ако не се получи, аз съм свършен. Но няма проблем. Поне ще съм опитал, нали? Да. Аз пиша детски книжки. Донесох една. Мислех да ти прочета няколко страници. Тренирал ли си плуване в гимназията? Да, откъде знаеш? Понеже тренираше в основното. Тоест, ти каза, че си бил в отбора по плуване. Дори срещнах първото си гадже там. Така ли? Кара. Сериозно? Да. Тя беше най-красивото момиче в училище. Аз бях малко идиотче по това време. Само това беше важно за мен. Ходихме 10 години. 10. 10 години? Да. Късахме няколко пъти. 10 години? Да. Чакай, това значи до днес? Ами да. Съвсем наскоро се разделихме. Търся човек, който да се отдаде на любовна връзка с мен и жена ми. И накрая казах майната му, искам да бъда мъж. Да. И какво стане? Тя скъса с мен. Но можеше да е всеки от нас. Ние просто сме напълно различни хора. Тя е модел и има едни такива шантави приятели от модния свят, които не разбирам. Просто се отчуждихме. Винаги съм си представил, че когато намериш човека, правиш всичко възможно нещата да потръгнат. Абсолютно. Тя мрази ресторанта. Смята, че ще се проваля, което е възможно. Мисля, че това, което правиш, е много смело. Ще видим. Знаеш ли кое е смешното? Излизах с Кара 10 години, а теб те познавам от десетина дни. Но имам чувството, че ти ме познаваш по-добре от нея. Ами... Да се чуди човек. Ела. Какво? Ела. О, Боже! Така, Кевин иска да опитаме всички тези десерти и да изберем 5, които ни харесват най-много. Те ще влязат в менюто. Кевин е бог. Определено. Започни с плодове. Catch a fire and let it go. I wanna give myself to you so we can live like lovers do. Like lovers do. I wanna feel that way. Yeah, like lovers do. Здрасти.
Здравей. Това е Мелиса от рекламната фирма. Тя ми помага за откриването. Избирахме десерти за менюто. Прекрасно. Дрю, трябва да поговорим. Би ли я помолил да си тръгне? Добре. Извинете ме. Ами, мина идеално. Целият ресторант беше в светлини, цветя, свещи само за нас двамата. Никой с когото съм излизала до сега не е правил подобно нещо. Разбира се. Говорихме за интересни неща. Той ме гледаше, държеше ръката ми. Ядохме десерти, танцувахме, почти се целунахме. И тогава дойде приятелката му. Моля? Той има приятелка? Бивша приятелка. И познай коя е. Кара Кабът? Да. Не, шегуваш се. Тя развали всичко. Той ми разказа за нея на вечеря, но... Не знам, Габ, май още я харесва. Значи ти си нещо като забежка. Той не настоя да остана, когато тя дойде. Муклю, излиза с едно и също момиче от 8 клас. Толкова е жалко. Не, късали са няколко пъти, но винаги пак се събират. Може би просто и е верен. И сега какво? Ще защитаваме Дрюли? Габи. Нали не го харесваш? Не. Добре. Няма да изпуснем това така. Да приемем, че той още те харесва, но дългите крака и цици пак нахлуват в живота му. Затова е малко объркан. Трябва да се направиш на неустоима. Отдръпни се. Сериозно, бъди дистанцирана, хладна, апатична, стой настрани. Сериозно ли? Да, ти ще си глътка свеж въздух в сравнение с Кара. Трябва да му покажеш, че знаеш какво преживява, за да го накараш още повече да се влюби. Той, Дрюе. Не, не ти се разрешава да му отговаряш. Трябва да стоиш на страна. Казвам ти, не се обаждай няколко дни и той ще хукне да те гони. Аз ще го задържа. За художествения отдел. Благодаря. Съжалявам. Здравей. Не отговаряш на обажданията ми. Повечето неща са под контрол. Вестника излиза в сряда. Да, да, да. Знаеш какво имам предвид. Реших да ти оставя малко въздух. Значи не се сърдиш? Не. Защо да се сърдя? Нищо не ми дължиш. Бях сигурен, че ще се ядосаш много. Повечето жени биха. Не. Беше доста неловко. Няма нужда да ми обясняваш. С нея изяснихме нещата, но всичко свърши. Добре. Добре. В такъв случай чудех се... Ще ми помогнеш ли да изберем цветята за откриването? Организатора се погрижи. Знам, но искам да е по-лично. Аз нищо не разбирам от цветя. Предполагам, че ти разбираш за това. Не, не разбирам. Това не бе застъпено в обучението ми за жена. Тогава ще импровизираме.
Само да се обадя. Чакай ме в фоайето в 2. Добре. Мелиса? Габи! Беше напълно права. Седеше на бюрото ми. Не знам, отиваме да избираме цветя. Знам. Въпрос на дни е. Да. Добре, чао. Увлечена си. Ужасна съм. Най-после истината. Ела с мен. Защо го правя? Защо изпитвам нуждата отново да се изложа? На първата ни среща бях тотално унизена. Това е нещо обичайно. Ако имаш силни чувства към него, продължавай. Но това не трябваше да става, не трябваше да се влюбвам в него. Ако кажа на Габи, тя ще се разочарова. Все едно я предавам. Не, Габи трябва да разбере, че пак ще я подкрепяш. Да, да беше толкова просто. Отмъщението ще те направи ли щастлива? Не. Може би това, че го опознай, той те харесва, те накара да го превъзмогнеш. Това е друг вид отмъщение. Това е... завършък. Ти терапевт ли си? Майка съм. Благодаря ти. Избери Кали. Мъжете ги обичат, защото приличат на женски... За средата на масата трябва да изберем нещо просто. Да, просто съгласен съм. Например, тези... Кали. Да. Да, харесват ми. Отличен избор. Сега за туалетните и за входа. Трябва да ги доставите в петък. Извинете, бихте ли добавили и тези, моля? Това за какво е? Нещо специално. Наскоро малко се издъних и искам да покажа, че не ми е безразлично. Вдъхновяващи са. Много благодаря. Нямам представа какви цветя обича. Очевидно. Би ли ги подържала, моля те? Впрочем, тя обича бели лалета. Не мислиш ли, че цветът в коридора е малко... дързък? Да, направо ужасен. Е, вече е късно. Не, не. Да го оправим. Ще отскоча до магазина отсреща. Мислиш ли наистина, че този ресторант ще потръгне? Да. Особено... с новия цвят в коридор. Тогава върви, моля те. Веднага се връщам. Дори по-скоро. Здравей. Здравей. Боже, изглежда невероятно. Благодаря. Минавах наблизо. Какво искаш, Кара? Ами, липсваш ми. Кара, моля те, не.
Няма да го правим пак. Не е честно за никого от нас. Сгреших. Нашите искат да те поканят на питие преди откриването. Те най-малко ме подкрепиха. Да, и аз им казах, че се луди. А също, за дето те пусна. Не, права беше. Отчуждихме се. Заради онова момиче, нали? Да, отчасти. Харесваш я? Добре. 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 Е, ще се видим на откриването. Да, разбира се. Мелиса, от рекламната фирма. Да. Аз съм Мелиса от рекламната фирма. Аз ще поядисваме. Аз само минах да поздравя Дрю. Ресторантът изглежда чудесно. Тържеството ще е приказно. Да. Ще дойдеш ли? Да, не би го пропуснала за нищо на света, особено след като май... Нещата между мен и Дрю се оправят. Така ли? Да. Да, знаеш как е. Преживяваш промени. Имах нужда от време да помисля и осъзнах, че сме един за друг. Хубаво. Радвам се за вас. Да, да. Нещата между нас някак винаги се оправят. Знам, че имаше нещо между вас и мисля, че Дрю малко се притеснява, че няма да работиш вече за него. Той много харесва това, което правиш за ресторанта. Наистина си талантлива. Трябва да тръгвам. Приятен ден. На теб също. Добре. Здравей, Габ. Здрасти. Какво правиш? Опити за апликации. Не много успешни. Мисля, че приключихме. Тази седмица беше идеална. Беше като перфектен меден месец. Той е хладнал до уши, така че май трябва да го зарежа. Наистина? Гледа ли те по онзи особен начин? Да. Държи ли ти нежно ръката? Да. Иска ли да те люби цяла нощ, а ти да се дърпаш и искаш да изчакате? Да. Зарежи го и то по телефона. Погадно е. Аз съм Дрю. Оставете съобщение. Здравей, Дрю. За мен не е очевидно, че нещата не вървят. Вероятно си мислиш, че всичко е прекрасно, но ти обикновено така мислиш, нали? Явно не можеш да видиш хубавото, когато е пред теб. Мисля, че сме на абсолютно различни плоскости, така че всичко свърши между нас. Съжалявам, че смесихме работата с удоволствието и... За да няма проблеми, ще оставя Мери Ан Макнели да се заеме с последните подробности. Обади се утре на вътрешен 820. Жестоко. Как се чувстваш? Развълнувана от абсолютното отмъщение? Да, чувствам се доста добре. А представи си, когато му кажеш коя си и всичко за плана. Виж, изтощена съм. Ще отида да се изкъпя. Добре, заслужаваш го. Лека нощ. Поздравления. Да. Получи ли мейла ми?
Здравей, Мел. Заповядай. Какво остава? Искаш да предадеш проекта точно преди откриването? За да запазя пълната мощ на отдела, мисля, че трябва да съсредоточа енергията си към клиент, който има най-много нужда. Добре. С 134 всичко е готово. Откриването утре и организаторите на тържеството са се погрижили. И не ти пука, че ще го изпуснеш? Всеки може да се оправи с пресата. Мисля, че ще съм по-полезна в Северна Каролина. Какво има в Северна Каролина? Foot Nation Athletics. Добре, чудесно. Мериан знае почти колкото мен за 134 и затова я помолих да се погрижи за последните подробности. Добре, доверявам ти се. Ще замина утре вечер. Хубаво. Приятно прекарване. Мел, ти ме представяш добре, знаеш го, нали? Здрасти. Здрасти. Може би ще искаш да чуеш съобщенията. Здравей, Мел. Дрю е. Не разбирам. Не може ли поне да поговорим? Моля те, обади се. Пак съм аз. Виж, ако става дума за Кара, не съм виновен, че дойде в ресторанта. Не мога да контролирам всичко. Не знам. Просто ми се обади. Моля те. Чао. Мел, мама е. Вдигни. Няма да повярваш кого срещнах в магазина. Майката на Кара Капата Одри. Мисля, че ти мразеше Кара в училище. Да. Казах ѝ, че правиш рекламата на ресторанта на Дрю Хеслер. Тя се обади на Кара от мобилния си. Не е ли чудесно? Обади ми се. Излизам, но ще се прибера в два. Чудесно. Супер. Значи Дрю ще разбере коя съм от Кара. Да, гадно. Но поне успя да свършиш мръсната работа. Ще ми подадеш ли морковите? Да. Толкова те обичам. Е, каза ли истината на Габи? Не. Тя беше толкова радостна, че се получи, че не можах да я разочаровам. А и след като приключи, какъв смисъл има? Някой ден истината ще излезе. Може би. Добре ли си? По-добре съм. Трябваше да съм подготвена. Той ми каза, че постоянно късати се събират. Не знам защо изобщо се забърках. Ще се оправя. Потвърдих на кетеринга, охраната, цветарите. Намерих страхотен диджей и след няколко часа отивам там да следя нещата. Ще се справиш чудесно. Само се постарай да говори с всички. Особено от храна и вино и от трибюн. Той е просто мъж. Знам. Направи ми една услуга. Ако тя е там, не ми казвай. Честито! Какво е това? Ключовете за новият ти кабинет. Ти ще бъдеш най-младият вице-президент в историята на тази компания. Какво? Да. Убедих баща си да ти даде моята работа. Какво? През последната година ти управляваш този отдел, а аз послушах съвета ти. Тръгвам да пътешествам по света. Да. Благодаря ти. Не. Аз ти благодаря. Не. Разпръснете малко платата. Не ги събирайте на едно място. Ето тук и тук. Не е всичко там. Приятел, успокой се. Всичко ще е наред. Това е нашата вечер. Нека и се насладим. Взел си валиум, нали? Не, просто реших да се отпусна. Радвам се на творението ни. Нищо повече не можем да направим. Малко ме плашиш. Опитай да се забавляваш. Ще ми се Мел да беше тук. Знам, знам. Но тази вечер ще има много секси жени. Тази вечер може да срещнеш бъдещата си съпруга. Здравей. Забрави, че съм го казал. Здравей. Подранила си с 2 часа. Знам, но искам да ти покажа нещо. Виж това.
Това е от 8-ми клас. Чудесно, да. Погледни по-внимателно. Нея. Дрю, това е Мел. Мелиса от рекламната фирма. Как така не спомена, че излизаш с пиклата ми си? Не ти ли е казала? Излагала е. Знаех си, иначе щеше да ти е адски неудобно. Помниш ли, когато и написах онази бележка от теб в 8-ми клас и тя се върза? Сега се чувствам ужасно. До някъде. Хайде. Сега можем да продължим и да оставим всичко това в миналото. Кое да оставим в миналото? Пиклата ми си, Мел, все едно. Казах и за нас, така че няма повече да те безпокои. Какво искаш да кажеш? Какво си казала? Казах и, че се опитваме да оправим нещата. Не исках да ни мати водата да застава между нас. Винаги сме знаели, че пак ще сме заедно. Просто имахме някои спънки, това е. Какво? Мислех, че ще ми благодариш, че те отървах от нея. Дрю, тя е манипулативна лъжкиня. Кара, ти си манипулативна лъжкиня. В 8-ми клас бяхме идиоти. Ако бях на нейно място, вероятно щях да направя същото. Поласкан съм, че изобщо ми даде шанс. Здравей, аз съм Дрю. Да, знам кой си. Мел вкъщи ли е? Трябва да говоря с нея. Всъщност, тя замина извън града, но ми направи една услуга. Престани да оставяш съобщения, защото ми писна да ти слушам гласа. Знам. Аз наистина исках да й кажа, че... Тъй като тя не е тук, за да ти го каже, ще ти го кажа аз. Знам коя е. Знам, че бяхме в едно училище и наистина... Но не ме интересува, така че... Не те интересува? Но не я интересува и мен също. Явно не ме позна, нали? Аз бях там, бях най-добрата ѝ приятелка и все още съм. И искам да ти кажа, че ти съсипа тинейджерските ни години. Съжалявам. И все още се дъниш, излизаш с две жени. Не излизам с две жени. Спести си го. Надявам се, че те е заболяло. Това беше нашият план. Какъв план? Вероятно Мел няма смелост да ти го каже, но аз имам. Беше толкова наранена от онази шега, която изпретна в училище, че когато те срещна служебно, измислихме този план. Да те накара да се влюбиш в нея и да ти разбие сърцето. Не би го направила. Да, прав си. Не би могла. Добре, че аз се насърчавах. Значи всичко това е било заради училище? Това беше преди 11 години. Да, но това са най-важните години за характера. Вече не съм онова хлапе. Добре. Ако те интересува, вашия план подейства. Така че... Трябва да те попитам нещо и ми обещай да ми отговориш честно, да или не, без обяснение. Добре? Люби ли се в Дрю? Да. Добре. Тогава много оплесках нещата. Господи, какво стана? Той дойде тук. Мел дойде и аз просто му дадох да се разбере. Аз съм буклук. Не, Габи, не си виновна ти. Много съжалявам, че не ти казах. Опитах се, Габи. Трябваше да ми кажеш, скъпа, за да разбера колко е страхотен и щяхме да прекратим това. И трябва да ти кажа нещо. Мисля, че вече не обича Кара. Беше много разстроен, като му казах за плана.
Казала си му за плана? Да, знам, знам. Но аз не знаех. И просто прочетох едно конско, а той беше толкова искрен и мил и... Дори носеше букет бели лалета. Бели лалета? Да. А сега ме мрази. Ами, мисля, че си мисли, че те мрази, но можем да оправим това с едно обяснение. Няма да ме изслуша. Слиза от метрото. Отиваш на тържеството. Шегуваш ли се? Той няма да ме погледне. Само трябва да се появиш и той ще разбере какво изпитваш към него. Мел, трябва да го направиш. Ще те чакам в магазина в 8 и 15. Защо там? Без повече въпроси. Добре. Добре. Моля те, Мартин, хайде, моля те. Значи имаш нужда от услуга. Разбирам. Защо трябва да си такъв? Случаят е спешен. Какво му е спешното? Спешно ми трябва дрехи, дрехи и грим. Ще направя каквото поискаш. Ще дойдеш ли на Коледа у нашите? Защо трябва да си толкова смахнат? Добре. Каза, че ще ходиш на тържество тази вечер. Ще ме вземеш ли за кавалер? И ще танцуваш с мен? Добре, да. Ще те взема, Мартин. И ще танцувам с теб. Сега ме пусни. Габи, много си красива. Благодаря, ти също. Наистина ли? Не прекалявай. Добре. Аз ще отворя. Здравей, Мел. Много си хубав. Да, това е Армани. Трябва да облека най-доброто, след като ще съм кавалер на Габи тази вечер. Наистина ли? Да. Хайде, модните дрехи са на втория. Благодаря. Чакай. Опа. Извинявай. Само така успях да го накарам да ме пусне. Мисля, че е сладък, Габи. Така ли? Да. Да, сладък е. Преди никога не съм го забелязвала. Може да е взел хапче и да се е подобрил. Господи, още е тук. Не, не мога. Хайде да е. Поживее малко, моля те. Да използваме кредитната карта на майка ти за спешни случаи. Не мога, тя е за истински спешни случаи. Майка ти със сигурност би определила това като спешен случай. Вярвам, че хвана готиното момче. Сега и ти си готиното момиче. Габи, не съм готина. Никога няма да бъда. Вярно е, но просто казвам, че сега е твой. Габи, просто срещнах момче. Не се знае дали все още ме харесва. Но ние винаги ще бъдем най-добри приятелки. Знам, просто казвам, че вече не сме само ние двете. Това е. Но това не променя факта, че ти ме познаваш по-добре от всеки друг на света. И винаги ще бъде така. Вярно е. Но той наистина е страхотен, нали? Напълно е променен, защото ти заслужаваш най-доброто.
Да, наистина е страхотен. Да. И много съжалявам, че не бях напълно откровена с теб. Просто и аз не се разбирах. Аз съжалявам, че постъпих така глупаво. Трябваше да разбера, че нещо става, когато чух унази тъжна балада да гърми в целия апартамент. Само един, скъпи. Реших да ги смеся малко. Не. Добре. Мисля, че ще се разплача. Гърдите ти изглеждат много радостни. Колко закъсняхме? Тръгваме, тръгваме. Имаш ли кола? Горе-долу. Дрю Хеслър, ще ти бъде гадже. Къде съм го чувала и преди? Тръгвай. Добре. Габи? Благодаря. Дрю, извинявай, имам още едно важно интервю за теб. Здравей. Здравей. Стана недоразумение. Наистина имахме план. Ти направи живота ми ад, когато бях на 14. Определено. И аз трябваше да ти го върна, но ти не си вече онова 14 годишно момче. Надявам се. И докато още сритвах задника, доста сериозно се влюбих. Наистина ли? Да. Радвам се. Радвам се, че се върна. Аз също. Извинете, съжалявам. Това как се наричаше? А, да. Карма. Карма. Да вървим. Всъщност... Ние ще останем. Охраната основното ти занимание ли е? Мисля, че охраната може да ме отведе до шпионажа, нещо като Церио. Шегувам се. Нямам представа какво ще правя с живота си. Ставаме двама. Знаеш ли какво ще правиш утре вечер? Още нямам планове. Как се справям? Фантастично! Така, добре, че те повишавам. Да, бе. Ти ли ме повишаваш? Джеф, напусна и ми даде работата си. Аз съм новият вице-президент. Скъпа, това е чудесно. Страшно се радвам за теб. Благодаря. Заслужаваш го. Извинете. Здравейте. Искам да благодаря на всички, че дойдохте тази вечер. Всички можете да кажете, че сте били тук, когато сме отворили. И се надявам да се върнете. За мен и Кевин, това наистина е едно творение на любовта. И като стана дума за творение на любовта, тази невероятна вечер нямаше да се случи, ако не беше една жена. Мелиса Рочестър, благодаря ти, че превърна в толкова специална вечер. Благодаря. Кевин, ти си върхът.
Ролите озвучиха артистите Вилма Карталска, Асе Братанова, Николай Николов, Христо Чешмеджиев. Преводач Даниела Славчева. Тон режисьор Радослав Колев. Режисьор на дублажа Албена Павлова.